Днешният професионален празник, Денят на металурга, е неотменно свързан с труда на кремиковските металурзи. А символът народната металургия най-често извиква представата за доменното производство или гледката с високите пещи, от които текат реки от степен метал. Дължим благодарност за тези млади, амбициозни и трудолюбиви хора. Частица от постоянна борба с метала е във всеки наш дом. Във всеки наш дом. Голямо е търсенето на кремиковската продукция в десетки страни от Азия, Африка и Европа. Е съвременно металургично предприятие, изградено на основата на най-добрите научно-технически достижения на съветската черна металургия. И все пак, изминалата година ще се помни повече с подобно за преодоляване на трудностите, отколкото с продължаването на Ку-ку. Аз съм, бе. Върви си. Не си сама. Повече ни идвай. Защо? Ще се женя. За войничето. Че аз трябва да ви преча. Отваряй. Отваряй. Ок! Чао. Мър, вече имаме училище, Мър. Защо не забравяме всичко, Мър?